чийто прякор е Хълк. Беро е само временно елиминира опасността. Хубав удар на Вълчев. При онова гръмко 4 на 0. Много добре се организираха. Тук Хебър. Бастунов сега в изключително перспективна ситуация ще може да стреля. Прави го много съобразително обаче. Отново поглед към соловата акция на Бастунов. Между другото, за миг той хвърли възпитаниците на Любослав Пенев. Ето го подаването към Георги Николов, който от чиста позиция уцели вратаря. Точно това, за което си говорихме. Ситуация, за която дума